Здравейте, приятели! Днес е петък и, както ви обещах, в поредния епизод на канала ни в YouTube Краят на игрите ще кажем някои думи за двубоите на ЦСКА и Локомотив Пловдив от Лигата на конференците, мачове, които си играха вчера, първи мач от третия квалификационен кръг на турнира. Ще се върнем и ще кажем някои думи за Лудогорец, тъй като разграчани също имаха мач през седмицата. В сряда повече поговорихме за тях, днес ще поговорим повече за ЦСКА и Локо Пловдив, но ми се струва, че ще ми се малко по-глобален да бъде епизода, малко повече изводи и малко повече тенденции да се извадим от него, тъй като в крайна сметка какво ти да си говорим, ако в понеделник някой ни беше казал, че Лудогорец ще направи равенство на гръцкия шампион и то като гост, че ЦСКА ще ви съжалява, че не е бил с 3-4 гола разлика Осик и не си решил нещата още в първия матч и че Локо Пловдив ще съжалява пък, че е изпуснал Копенхаген, то щяхме ли да го помислим този човек за луд или самите ние на момента щяхме се съгласим, ако някой ни го беше предложил, тъй като съмнявам, че аз поне със сигурност пък съмнявам се някой от вас да е предвиждал чак такъв чак толкова добри резултати и най-вече и добра игра на нашите отбори, защото каквото да си говорим в този матч, в тези три матча, освен че взеха добри резултати, освен че показаха, че изпуснаха победите Олимпиакос и срещу Олимпиакос, срещу Копенхаген, Лудогорец, съответно и Локо Пловдив, а ЦСКА изпусна да бие наистина да разгроми тотално отбора на Осик и да обезмисли реванша. Всичко това общо събрано показва, че отборите ни наистина са се представили на ниво и спортно-технически и всякаква, ще кажа, просто едно голямо браво. И вече, за да влезе малко по-конкретно в тенденциите, които ми се ще отличим, първо голямо браво за тримата треньори, защото си пролича на всеки един от тримата треньорския почерк в тези двубой. Аплодисменти за Сашо Тунчев, може би отзад напред, тъй като той наследи Бруно Акрапович, доразви неговите идеи, доразви отбора на Локомотив Пловдив и мисля, че с така, по начина по който работи, макар и с ограничена група футболисти, виждаме, че скамейката на Локо Пловдив няма как да бъде сравнявана с тази на ЦСКА или на особено пък на Лудогорец, но пловдивчани играят симпатичен футбол, играят добър футбол с така стабилни защита, с приятни отигравания, много интересни, разнообразни ситуации в атака, най-вече Митко или в Бирсен Карагерен, това са хората, които дават солта и пипера в играта на пловдивчани, особено в последните матчове, така че аплодисменти за Тунчев, аплодисменти за Стойчо Младенов, разбира се, едно доста по-доказано треньорско име в България, Стойчо Младенов не веднъж е водил ЦСКА и има немалко успехи с червените, спечели купата на Казахстан със своя казахстански отбор преди, ако не се лъжа, два сезона, така че Стойчо Младенов знае как да мотивира отборите си, това е категорично, особено когато е в ЦСКА, при него мотивацията просто винаги е била на пиедестал, на много високо ниво. Очевидно и спортно-технически успял да поработи тази една седмица между мачовете между мача реванс с Лиепая и сега първият двубой, третия кръг на квалификациите на Лига на конференците с Осиек. Докато видяхме и споменахме го в сряда в епизода, Валдес Дамбровска също очевидно вече понапипва нещата и работи добре с отбора на Лудогорец, така че първата тенденция определено, която трябва да отличим, е чисто треньорски това, което са свършили треньорите, старши треньорите и техните щабове преди мачовете с Копенхаген, съответно Осиек и Олимпиакос. Втората тенденция, която можем със сигурност да отличим, е, че слуховете за смъртта на българския футбол сякаш са доста преувеличени с оглед на това, че в крайна сметка взехме две равенства и победа срещу втория в Хърватия, третия в Дания и шампиона на Гърция. Общо взето страни, които доста смело мога да кажа, че са по-напред футболно от нас в почти всяко едно отношение. За националните отбори е ясно, там нашия отбор е наистина в една доста голяма дупка в последните 7-8 години. Факт е, че се свлякохме до много ниски урни в жребите за различни квалификационни цикли на европейски световни първенства и така нататък в Лигата на нациите и тем подобни всякакви урни, просто се свлякохме тотално, но
Ето, че клубният ни футбол очевидно все още дава признаци на живот, след като можем да си позволим наистина срещу страни, които видяхте стадион на Олимпиакос какъв е. Сега ЦСКА и Лок Пой ще гостуват на стадион, който също ще видите. Паркен в Копенхаген, вече ЦСКА и моля да ме извините, ЦСКА и Лудогорец гостуваха там на Копенхаген в последните 4-5 години. Първо Лудогорец, после ЦСКА, така че ще видим и там стадион. Така че от бази, от финансова стабилност и сигурност на, до всичко останало, наистина играхме с три отбора, които са доста по-напред от нашите. Слава Богу, на терен това не си пролича и в крайна сметка просто може да съжаляваме, че нашите отбори не записаха три победи, защото реално и Лудогорец, и Локомотив Пловдив имаха възможност да спечелят срещите си. Третата тенденция, която така се откори, може би най-вече в мачовете на мача на Лок Пловдив и така на Лудогорец, по-скоро 50-50 коментирахме, че българските отбори не се радват на особен съдийски комфорт и сякаш повечето грешки са в наш ущърб, отколкото съдята да свири каквото види, както сме свикнали да казваме клишето, или нещо да ни подпре някъде да сбърка в наша полза. По-скоро грешките в голяма част, 70-80% от случаите, са в ущърб на българските отбори, което показва само, че наистина нямаме лоби и тепърва може би ще трябва пак да си връщаме по някакъв начин на така съдийското благоразположение, което имаше и към национални отбори, към част от клубните ни отбори, да речем в периода около 2002, 3, 4, 5, 6, 7, 8 година, някъде там. Факт е, че в последните години, вече спомняхме случая на ЦСКА, пак с Копенхаген, не е случайно това нещо. Разбира се, сега с Локо Пловдив, пак с Копенхаген, пак казвам, не е случайно. ЦСКА, спомните с Зоря Луганск, как беше посечен. Спомням си един червен картон на Върджил Мисиджан, изключително спорен и направо скандален, при едно гостуване на преди два сезона на отбора на Мол Види в Унгария. Така че има, ако се върнем и се напрегнем, има доста ситуации, в които така съдиите очевидно не са много добре благоразположени, или пък са по-благоразположени към съперниците на нашите отбори. Така че това е вече малко по-така странична и неприятна тенденция, която трябва да отбележим, но е факт, че има. Друго интересно нещо е, че вече клубните ни отбори не само така издържат тактически, но и спортно-технически и физически. Така трябва да кажем, че в нито един от мачовете нашите не се огънаха в някакъв момент да бъдат пресирани, натискани, да играят грозно, да им се налага да правят нарушения. Напротив, и на матча Олимпиакос Лудогорец, мисля, че така по-грубите, така сериозните нарушения ги направиха домакините от Олимпиакос. На Лок Пловдив и Копенхаген, да, Лок Пловдив игра по-затворено, особено през първото по време. По едно време статистиката беше, мисля, че 9 на 1 или на 9 на 2 ударите в полза на отбор от Копенхаген, но нито един точен удар нямаше, докато Лок Пловдив бяха записали на сметката си града. ЦСКА Ласиек също, ЦСКА показа доста раздвижен футбол в атака, доста по-разнообразно, докато головете на 8, да речем, паднаха след каквото и си говорим, две абсолютни грешки в защитата на ЦСКА, така че общо взето няма как да кажем в някои от тия мачове, че нашия отбор, някой от нашите отбори е бил натичан, надборен, ако искате, някой от тренерите ни е бил излъган тактически и така нататък, така че много добре изработени голове и на Лудогорец гола, начин по който Бирсен Карагерен финтира съперник футболист да спечели дуспата, вкарана безупречно и брилянт от Митко Илиев. Ясно, 4-те гола на ЦСКА дори не ги коментираме, с доста въображение, доста фантазия, хубави завършити удари и на Кайседо, и на Брадли Мазико, особено гол беше страхотен, гола на Кери беше много хубав и важен гол, разбира се, на Йомо в края на матча. Не в края на матча, а крайния гол за ЦСКА, четвъртия, последния гол на червени. Така че общо всичко сумарно, това, всичко, което казах, когато го съберем, наистина е една много успешна седмица и от тук на там, може би като съвет към треньорите, към играчите на Лудогорец, ЦСКА, София, Лок Пловдив, е да отборите просто да седат здраво стъпили на земята, сега да не излитат във въздух след тези резултати. Имат една седмица играчите на ЦСКА и Лудогорец, тъй като отложиха матч помежду си, вече коментирахме тази тема и няма смисъл да повтарям. Имат време сега една седмица да поработят преди реваншите, докато за Лок Пловдив
реванша в Дания ще бъде доста тежък, но ако трябва да сме честни, може би до някаква степен и Лудогорец и Лок Пойв са облагодетелствани от това, че през този сезон падна вече правото, аз съм го коментирал много пъти, едно глупаво правило за голове на чужд терен. Сега те с много по-малко напрежение ще играят. Разбира се, Лудогорец до Мантикин, той така или иначе ще си играе своя футбол и нямаше да му се налага дори да въжеше това правило все още да търси голове, тъй като е вкарал гол и не е загубил в Пире, но Лок Пойв с една пак така дефанзивно добре прибрана игра на контратаки с въображение в атака, както пловдивчани са показали не веднъж, че могат да го правят. Мисля, че имат всички предпоставки отново да успеят да по някакъв начин да излъжат Копенхаген, така както го направиха и с чешкия Словачко. Ако се стигне до Дуспи, пък смело мога да заложа, че Илко Пиргов ще отчая и нападателите на датския бронзов медалист от последния шампионат на Дания, така че успеха и на трите ни отбора в реваншите. За мен и трите реванша са отворени, включително и матча на ЦСКА срещу Осик беше много силен, но ми се струва, че в Хърватия ще видим един доста по-различен и отбор на Осик и доста по-различен двубой. Дано не съм прав, но според мен има вероятност този гол, който допуска ЦСКА, особено последния в 93-та минута, там буквално в бавното време, да понатежи. Прочетох доста мнения в форумите, много обичам така, особено в мача на Левски ЦСКА, прочетам мнения, за да видя какви са настроенията. Първо, хареса ми, че все пак имаше някакво уважение между резултатите, постигнати от Лудогорец, ЦСКА и Лок Пойв. Много е важно феновете да подкрепят отборите си, но и когато има нещо положително да се каже по адрес на другите тимове, в случая на евроучастниците. Това първо, и второ, имаше доста нападки към играта на ЦСКА в защита. Очевидно се допуснаха грешки, но в крайна сметка пък Густаво Босато е човек, който помогна много на ЦСКА срещу Лиепая с дуспите, които тогава се умя да отрази, да спаси и така нататък. И като цяло последните два сезона Густаво Босато донесе много, много позитивни емоции за феновете на ЦСКА, така че от тази гледна точка тези изпадания в крайности не са окей. И накрая искам да завърша с нещо, което си го мислях тези дни. Много се коментираше преди двубой между ЦСКА, че и Осик, че отбора на Осик е запазил гръбнака си от този отбор, който преди две години беше отстранен от Любко Петрович в два мача отново. Но истината е, че не искам след този матч, поне на мен се ще, да не се принизява този пример, че ето сега, нали, всички говорят ЦСКА, Левски, Лудогорец, който иде от български отбори, трябва да запази играчите си, да гради гръбнак. Ето сега Осик имаха гръбнак, две години са си пипали става, даже са надградили, идват и падат с по-голям резултат, колкото ги е бил Любко преди две години, когато с 1-0 успяха да ги излъжат. Не е така. Значи, това е един матч, изваден от контекста. Матч, който много малко хора са очаквали, дори в феновете на ЦСКА чакаха матча с свити сърца, едва ли са очаквали, че отборът им ще разнищи отбора на Осик и ще води с 4 на 1 на 30 секунди преди края на двубоя. Така че от тази гледна точка мисля, ще всички наистина здраво стъпили на земята, да продължат да работят и да не подминаваме просто така с лека ръка това, че се изправим срещу отбори, които наистина запазват гръбнак на състава си, изграждат го постепенно и съответно постигат резултати. Цяла седмица коментираха резултатите на Копенхаген. Лок Пойв играе с 35-я отбор в ранглистата на УЕФА по клубен коефициент към момент. 35-я, пак повтарям, всеки един може да влезе да си го провери, ако не се лъжа, с точно 43.5 е клубният коефициент на Копенхаген. В сравнение, ако съберем коефициентите на ЦСКА, Лок Пойв и Лудогорец, мисля, че ще се получи малко по-малко коефициент от този, така че отговорът на Копенхаген е много сериозен отбор. За Олимпиакос няма какво говорим, 20 класирани в групи на Шампионска лига, само това казвам и приключваме, както се казва, темата от около 30 издания на Шампионска лига в този формат. Значи Олимпиакос е бил участник в 70% от груповите фази на най-силния и най-комерциалния клубен турнир в света до момента, така че много сериозни отбори. Отбори на Осик вече говорихме, с сериозен собственик, с стабилни инвестиции, две години, три, този отбор се изгражда, надгражда и взема и качествени чужденци, и хърватски футболисти и така нататък, така че
Много голямо браво на трите ни отбора. Много, много успехи пожелаваме в реваншите, защото и на трите ни отбора няма да бъде никак лесно. Пак ще кажа, и на Лопоев, и на ЦСКА, и домакинството на Лудогорец срещу Олимпиакос ще има със сигурност трудни моменти. Дано феновете да са си зад отборите, дано в Разград на пълна стадион, дано гостуващите гитки, колкото и да е трудно в момента се пътува из цял свят, из цяла Европа и така нататък покрай коронавируса. Пожелавам секторите за гости така да отекват силно българските възгласи и в Хърватия, и в Дания, и наистина няма да има по-щастлив човек от мен, сигурен съм, ако и трите ни отбора продължат в следващия кръг на всеки един от турнирите там, в които се представят. Съответно ЦСКА и Локо да стигнат до плейофната фаза за влизане в Лига на конференциите, а Лудогорец да стигне до плейофния кръг за влизане в Шампионска лига, където вече наистина просто едни 180 минути ще делят Лудогорец от много-много голям подвид и от много-много големите пари в Лигата на богатите. В понеделник очаквайте поредния ни епизод. В него ще поговорим малко за матча, който ще се играе в неделя, пък между Ман Сити и Лестър, за Community Shield, така наречения супер, така наречената суперкупа на Англия, защото през следващия сезон, през следващата седмица, извинете, започва и Висшата лига. В сряда коментар след матча на Лудогорец, преди гостуванията на ЦСКА и Локомотив Пловдив, съответно носейки Копенхаген, и вече едния петък ще обобщим всичко, което се е случило от европейските мачове на българските отбори. Така че пожелавам ви един приятен уикенд и, разбира се, не спирайте да следите всичко, което правим в канала и в страницата, за да не изпуснете нещо. Ако все още не сте се абонирали за канала ни, направете го. Разпространявайте видеото, доколкото ви е възможно и ви е интересно. Нека да съберем още повече абонати, с които да си коментираме любимата игра. Много футболни емоции ви пожелавам през едните дни. Има някои доста приятни загледани в бой и от българското първенство за тези от вас, които го следят, пък и за тези, които порядко го следят, съветвам да изгледат, да речем, матча между Левски и Арда. Очаквам един доста интересен двубой с доста публика по трибуните на стадион Герена, така че много-много футбол се още предстои. Още веднъж приятен уикенд и до понеделник, футболни фенове!